на слабо дебатиране върху друга. Край на 70-те години също има един проблем, който ентузиазми много продуктиват и дава тази популярност на тази група. Съмението то се развива доста интензивно в различни държави и континенти. В Германия също, ние сме, както спомнят, да говорим от тях изследвания. До голяма степен, в България също имаме доста примери. С него хора се познаваме по вечна връзка, с други сме някакъв да бъде се познаем и те да споделят част от техния опит. Някои основни характеристики на тази персона. Това се дава екологично чист материал, който е добрен, нали, съдържащ към природата, също и към хората по няколко причини. От една страна е с минус въглероден отпечатък, тъй като своя свежа ретенция позволява чрез фотосинтеза въглероден диоксид. От друга страна това плата, че материал, който биха направили нещо много хубаво, използвано повторно от друго отрасъл, тъй като той се изгаря. Тази изделие данни за статии, спомня да се изгаря година. Третото е, че това е материал, който за мен са други добри регулационни материали, като има малко енергия при производството си. Много повече може да кажем, че с трите, които са бавени с вами, възможно да се създават сгради с благоприятен може да поддържа се климат. Радостта е хладно, защото не е толкова. Това помага за избягване на енергии различни, тъй като, както споменах, електрите, може би това ще имате тази информация. Парадишеш материал, който в комбинация с други естествени материали и мазилки помагат за точно това фрезни въздух да е постоянно движение. Така, другите качества. Ети материал е наличен почти навсякъде. Сега това е отделна тема, доколко цялата сграда може да излезе. Това пак е много въпрос на фактори, как ще се направи, както сме колегата, Стънчи, много важен колегата, много важни са наличните ресурси, да ги използваш как. Цялото ми поглед, както е на тази да го направиш. Много важното нещо, което може да кажем, че е предизвикателството на строителната индустрия на 21 век, е подобряването на енергийната ефективност, включително ще дойде до много по-стриктни изисквания, отколкото в момента, пред европейската си за България. И ние ще трябва много да мислим по тези въпроси, само това отношение също е много добър материал, защото има други изолационни качества. Възможно е стандарт по пасивна сграда, а при това сграда с определено определено електроенергия за цялата година. И с потенциално спестяване при една сламена къща имаме до 75% процеса на жизнения цикъл на сграда, защото е добра толкова ефективност. За основните, може да кажем също основните бъде, че не лесно да работи с тях. Възможно са различни комбинации, ярки, изрязване, преустройство, последствие да си направи епизод, картина, не е толкова страшно, колкото изглежда може да бъде подпред, промово. Добра звукоизолация притежават. Така, за дълготрайността вече споменах, че има къщи на 100 години къщи в различни, не само къщи сгради, в различни държави, както спомена, включително и училища, градски клубове, обществени центрове, офиси. По-време са до сега само къщи. И всъщност въпросът с узаконяването, примерно, възпрепятства да бъде подведено училище или да бъде достойно училище, детски градини и така нататък. Но се надяваме, че ще намери начин скоро за това. Това са част от изследванията. Част от немските изследвания, част и от нашите, които сме провели с лабораторията на университета по архитектурска геодезия. Притеснителният момент за пожара. Това не е точно така. Риск от пожара има много повече по време на транспорта, на съхраняването на авариите. Но веднъж след като те са вградени в стена, особено измазани, много важно, измазването много помага, се получава като
очакване и всъщност въздух също вътре ограничен заради пресата. И се получават едни изследвания, които всъщност не слушат никакъв зле. Това са нечи изследвания, които са признати от нашата държава група. Изследванията са за реакция нова и прогностойчивост. Колегата Ники Марини също беше поделил от един такъв работен лагер в Зашка, Словакия, че там се оставили да изгуби една такава къща и всъщност тя по-скоро отлее. Първо ви изгарят всички останали неща, както всяка нормална къща, от завършване така нататък. Парите тлея по-скоро, а залата на Ники дете всъщност разрухата идва доста по-късно. Други предснителни моменти на пунги и плесени. Тук има определени изисквания около съхраняване на барите. Важно е как се съхраняват преди да се построят. При самото строителство, да се качете на работа и така нататък. Тук съм дала някои коефициенти, не знам дали ще ви говоря нещо, но важно е всъщност в България материалите, които са във този изолационни, с коефициент трубопроводност 0,25. Това е коефициент на мъда. Виждаме нашите коефициенти тук на названи бариове високи, колко са по-низки, което всъщност е много добре. За сравнение съм извадила една други материали, не знам дали виждате, няма толкова значение, както на това да скрещаме с още по-нисък коефициент. И така, всъщност при едни стени 60 см, колкото принципно една бала, може да си добавим много добър коефициент от това преминаване. Което в България в нормите е 0,5 метра, ще бъдат завишени скоро. Тук е толкова нисък, може да си добавим това много добре. Така, някои основни принципи при проектиране. Първото основното е проектирането, което отново не спомена, че хората преди мен, които говорят, проверяват ми след мен, засягат много фактори, които аз няма да ги повтарям. За всичко е много важно, ориентация, местни ресурси и така нататък. Познаване на обстановката, интуицията, сещането. Другите неща, които казах конкретно на студията с Славен и Барни, фундаментите, няма да се спира много обстойно, няма много време. Могат да са различни видове, основно бетон, до екрана, до чували с пръд. Хората развиват по различен начин, се решават на различен експеримент, така да кажа. Заради мастото облъжняване се стоят от пиздачи, бари трябва да се ходим до 40 метра. Това, което казала Дали, да решат, че са те като пушите, също лъжито. Така, трябва да се внимава с определени метални елементи, кондес и измазването отново тук за добрата комбинация с естествените материали. Това да също поясни и по-нарушава това дишане на стените. Методи на строителство съществуват два основни метода и точно се касае как се е основна конструкцията. Единият е така наречения метод на браста, който е възникнал и това е сграда без отделна конструкция, т.е. тежестта и на стените и на покрива се носи от самите стени, които са само изградени от тази основа. Нареждат се по-големи блокове. То при този метод, едва метода има различни плюсове и минуси. При този метод е по-добро и въпрос с отзаконяването и въпрос с предпазването на барите от време на строителството, тъй като по-добро се изгражда след това. При другия метод се изгражда първа конструкция, тя отново може да бъде различен вид, дървена, а може и с бетон, ако реша хората. Изкоманена. Изграда се конструкцията, по-първо може да бъде вдигна преди това, това ще предпази процес на строителство от продължаване. Често в практиката се правят различни комбинации между двете, може да бъде стена, например, да е с по-малко отвори, заради посоките. Един посока на юг, да е с повече отвори, да отвори за осъмжаването. Съответно, една за една линия, на друго за друг, на четвърши твои варианти. Така, за перспективите, които са с Вадислава, една че Германия има вече напредък и той от нас отново
защото разломът само да изолираш дображдаш материал, а не като носиш. Ние при нашите изследвания също говорим в тази посока, т.е. при определени условия, че има носища конструкция, ще трябва през определени разстояния, може да се използва определен тип пари, които отговарят на тези условия. Така, мисля, че както спомнях, трябва да развива стъпка по стъпка. Тук е това, тази снимчета е част от колко би го добрали в университета. Няколко други описания на това бължи като клиническо одобрение. Вижте какви изискванията за обработване, пресовната, определени размери, плътност. Плътността е доста важна, защото от нея зависи и топ изолацията, зависи поведението и при пожар, и при изолацията и така нататък. Така че е важно това условие. И това е факта на изследване, които сме направили, които още имам какво да довършвам. Така. Съм подбрал няколко различни примери. Не е цел да кажем, нали това е пример, а по-скоро различни типове, че държу да предъсъдите с види и сигурните възможности. Различни половинта сгради, това са най-малко бъде, което ги използвам с пресовата слана панели. И това са от европейските университети, си извършват тези изследвания. Това е от Сашка, въпросът на просто следващия път се извършва там такива работи. Това е един пример в Румъния, който е по различен начин, който излази в операции, в възраждане сгради. Това е от същия университет, който споменах преди. Отново от Монцело, това не е направено, не е това на метали. Но това, което се опитва да изглежда, е чрез мониторинг на всеки панел, където се поставя качеството и да се следи за поведението на материала. И това ми представлява доста интерес. Така се вижда. За работата с естествените материали искам да спомена някои думи. Както и хората си на мен, вече казаха. Само като допълнение мога да кажа, че това е едно повече от приключество. Това ни учи на един много подход, дали като конституционалисти, дали като хора, които ще обитаваме това пространство. Учи ни на много отношение помежду ни, да представим това, което правим. Мога да кажа, че се учим да мислим ситуации и лежите на ръвника, може да си не са понятия. Учени на обсъждане, съвместна работа и внимание към личността на други, което е много важно, тъй като толкова поставяме идеята за устойчиво строителство, за устойчиво развитие. Но честно казвам, строителството е толкова сложно нещо, си са толкова много неща, че преди мен изглежда непосилно да се стигне до някаква промяна. Това, което ни липсва, точно разбираме по работата на други. Всъщност ние не знаем кое е другия знае, ние не. И ако се отнасяме с малко повече уважение, може да се случи нещо по-хубаво. Именно на това ни учат такива подобни семинари, работни. А това е една мисъл, която ако всеки имаше повече относно работа на други, света нямаше да има толкова проблеми, която чух преди 7 години на точно този работен семинар в Франция. Там, която не е една обща ситуация. Това е този така се стои общо за дали от много хора. Тук съм написала някои, за да преминем от теорията на практиката, някои събития и семинари, които искаме с тази наша мусикомирна организация да организираме. Едното е създаване на магическа градина, така се нарича проекта, това е на място е София. Се изгражда градина на принципите на тези културата, като същевременно ще се опитаме да изградим места за обитаване и за събирания с естествени материали. Много ми се радва лично за мен този проект, защото за разлика от както сме стигнали архитекта, проекта отива и казва NQSI, базата на проучване естествено. Тук отиваме един ден, на следващата седмица отиваме виждаме, че съм това, което сме мислили, че ще е градичката, се появи от градината. И но, за мен това ми харесва, то това ми харесва това продусиране, те да се вижи това продусиране между живота и кралета. Така, другото развитие създаване на социално пространство на това градина. Днес не си
ще изграждаме на безплатни детали. Проявяваме тези, може да се свържете с нас на имейла, фантомния имейла. И това е като заключение, искам да кажа, че знам да ви ще преобръщаме света и цялата строителна индустрия, но поне е важно да обръщаме внимание на процеса и когато ги усетим този процес, че е както трябва, с уважение, с диалог, както споменаваме, с изследване, то може да бъдем спокойни, че резултатът е най-линче, все една цяло ще дойдат. Така че това е най-добре за вниманието. Сайтовете, които се споменават, за да ако имате интерес да продължите, ако някой няма възможно сега да ги запише. Благодаря. Който сме изминали, тъй
преди години, когато започнах да се занимавам с какъв строителство, осъзнах, че сградите, в които живеем, далеч са такива, в които човек се чувства нормално безвестен на среда. И че всъщност вместо да ги подкрепят и човек да се почива в тези сгради, те изпукват нашите жизнени сили. Лично аз живея в домена, пред мен, все още. И знам каква е разликата, когато преживяваш дълго време и когато стоиш на магазина от такава къща. Огромна разлика. Огромна. Повода да почна да се занимавам, че в апартамента, в който живея, приехме едно малко традиционно камъче на 20 метра от главата на съпругата ми. Започва се дълго време с околоволие и оттам трябва да започне мой интерес към жилищата, правим тогава и след тази, която е различен път, това с Гергия Горяч, установихме го, направихме промяна, защото всичко решихме. Това провокира мой интерес да се започне с една с открита технология. Всъщност, от понятието екологична къща, повечето хора разбират използване на екологични материали, единствено. Но това далеч не е така. Екос означава да задържаме нещата в тяхната цялост. Т.е. трябва да има цялостен подход по отношение на изграждането. Например, една сграда или къща няма значение, където ще бъде обитавана хора. И това започва още с избора на терен, който е добре да бъде изследван от райзите с геопатогенни зони. Този терен е добре да бъде съобразен с информацията и съзнанието по външови. Има лекция, която е преди това с инвенирането на брак. С знанието от рисковите науки, това е този дял на рисковите науки, който се занимава с ситуиране на сградите. И след това се минава вече с формата на къщата, която също е много важно, и с използването на материали. Тоест, това е някакво конкретно знание, които е добре да бъдат приложени. И от изграждането на тези къщи, ние се опитваме точно да спазваме този комплексен подход. Правим това изследване, което е на терена, предварително, избираме терен, съобразен с знанието на академическите науки, вкарваме проектите, външови по отношение на разпределение на помещенията, на световолно използване на определени символи в сградите и стигаме до формата, която на първи поглед се не има, но далеч няма единствената. Това е форма на конусна пирамида. Знаете, пирамидалните конструкции имат свойството да абсорбират голямо количество положителна енергия вътре в обема на сградата и тя от него казва да течетен ефект, върху хората се отлагидава. Това са какво установили много пъти, много изследвани, които сме трябва ще изкажи за тях. Че това е една къща, която приема близо до Свети Лас. Съжалявам, че разлези от самия процес на строителство, но това е смесена конструкция. Имам дори една част, която участват единствено и само духи. Няма бетонна на дори консультатори, т.е. бетонна, какво ще се стреля само да ловят основните. Някакво говорим, че ще държи възможността на сградата. И от червената част на горе стъга, това е цяло дървена конструкция. Знаете, че дървото, това е един от естествените материали, заедно с глината, с камъка, с сламата и един материал, който наистина е екологичен по всяко едно отношение. Като при тези сгради, освен всичките други неща, за които говорих преди малко, формата, както ти казах, е конусна, ъгъл е на наклона на покрива, 52 градуса, толкова ъгъл на Хеопсовата пирамида. Доказвам, че този ъгъл на покрива спомага до голяма степен за едно по-дълбоко пребиваване, по-дълбоко силно и човек истина се чувства да бъде в тези сгради. Всички кривишни, които ние сме строили тук, които има са правили в Кривенкашне, което са такива тежки, съм спал по някакво време, като да ви предаде на собствениците и знам какво усещам. Става въпрос преди още, като имаме усеща за нея. Това са къщи, които сме построили в различни части на България. Това е къща в Троян, която виждате, че колишна част продължава отдолу, много интересна история. Едно съвето в Троян, където и мен, каза да има толкова пари, ще живеем в този почне да сваме от нещата, които може да намалиме, за да се сметнем в тази сума. Всъщност стана една много симпатична къща, но без долната част на къщата, която завършва до основната земята. И тя се притежава същите ефекти въздействия, както знанието къщата.
е Адриан, на високо поставка на самия Адриан, били се очакали, когато стигне, когато тогава се взели да пита какво ще бъде това жилие, ще бъде това жилие, ще бъде така нататък. Да, ще обясняваме на правите на хора, които си интересуват. Последната вест беше, че имаме тогава прави жилие. Така сега се отбудим с публиките, ако ще се живее. Това са едни разни разници, които още в началото, когато беше завършено, точно стои обект идиозно.
Македония. Тук сме си карали също всички тези знания, които сме имали на този етап, отношение на избора на терен, на мястото, отношение на спазване на правила на фъншуй, отношение на ландшафта, това е зазеленяване, също съобразен с фъншуй. Виждате, че са 6 къщи, разположени се в кръг, освен че къщите са кръгли. И в средата на точно на мястото има една дървена градина, културна, която се използва за медитация и за лечение. И от всяка една къща има спираловина такава пътека, която отива до центъра. Погледнато отгоре от високо, всъщност се разглежда като тибетска мандала. Това е беше първо докачване на мандалата, това е за пустиня на Троя. Може би знаете ли си къщо ден, това е беше първо докачване, отгоре се написали на мандалата. Това е. Специалистите по фъншуй знаят, че всяко едно место има тези наречени апари център, т.е. се пусна диагоналите на местото. В центъра на местото, това е от най-важните точки на местото и то е необходимо да бъде видимо. Всъщност в центъра на местото на Назарея се намира тази дървена пирамида, която вървима една толкова с планински кристал и тя допълнително активира и енергизира мястото на Назарея. Това е добър план, защото снимата високо. Като разбедение, първо те са изцяло дървени за разлика от предишните и само това от бетонното първо дървен. Всичко вътре е от дърво. На първият етаж има хаосовски наказания, на вторият етаж има голяма постоянна спалня, 34 човека би могли да спят от всяка една къща. Всички са ориентирани на юг и така се ситуирам, че има една къща да не засеща и да не пречи на останалите къщи, независимо че разбиянието на стол не е много голямо. Ето е градината в средата, тъй като имаше там една среда с тези тибетски лама, за да се получили тези лачета, които да сега да снимаме това го отиде. Вече изглежда много по-различно, тъй като за тебе и това, което беше посредено като растителност, древесни видове, беше в съвсем различен вариант. По някакъв начин нямаше ефектите на мястото, на къщите, всичко това, което е направено, стимулира растенията да растат много по-динамично, много по-бързо, отколкото е нормално. Един ланш шапен архитект беше преди няколко месеца там, като за това, че само за 2 години това, което е посредено, приходило такива размери, беше изключително мощно, така че не е възможно. Значи това са по-рано си. Това са посетители на зелена. Ето имам пак едър, че който в момента около 2,50 беше посадено преди години и половина, беше някакъв 70 см, който да сдвига от древесни линии до растения. Значи са години и половина, повече от метри 30-40 по-рано. Което е много важно, в Азарея организираме семинари, светлища на Сосус. Здрави семинари, които се правят сутрин определени упражнения, един упражнение, кристална терапия, така и гледа Азарея от бъде. Това е първият етаж. Това е вторият етаж, има спални, имаме една шатра, която с минимум средства я направихме. Тя е полусфера, с 1,9 метра. И е направена една точка като много функционална зала, за да се продължат лекции, спортни занимания, тенис машина, лоу-шопове, различни теми. Както е виждате, да трябва да се на около 30 човек, който ще излезе доста малко. И направена основното за въпросите, искам това, което е сложен отгоре. Сърцето видите са всеки една къща си има име, те се наричат мир, любов, хармония, светлина, доверие и красота. Имаме свършва
Ваня се слънчва в дата за нея. Все ще тук питахме най-натоска хора всъщност какво е екологичното. Екологичното е каче насочено и цяло от хората, които го усещават и хората, които идват там, наистина се чувстват прекрасно това, което споделят. Това няма човек, който по някакъв начин да останам отговорен и да не е чувствал негите на Зарея. Освен това, имаме почислателно съоръжение, което е чисто отпадните води. Имаме зеленчукови градина с екологични зеленчуци. Имаме бани с слънчева вода. И това са част от семинарите, които превеждаме там. Това са семинари по водни изкуства. Здравни семинари с различна насоченост. Това са хора, които участват в семинарите там. По 2-2 месеца почва да се провежда Шандал семинари, който е някакво с тази философска система на Шандала. Семинари по йога, може би до момента, от 2 години, както функционира следващото, са проведени там над 30 обучителни семинари с различна насоченост. Тоест, семинари ги организираме не само ние, организации няма следващото, правят се съответни семинари или уъркшоп. И какъв беше замисъла, всъщност, а заедно стане като един център, макар и малък, в този етап, в който хората отиват, да научават нови неща, да благодяват себе си и да се развиват и да еволюират. Какъв е замисъл за заедно? Той няма само комерциална цел, а това е една от задачите. Това е едно пръща за вечната рамка на нещо. Знаем, че долу е подилата на краката, има над 160 годишни точки. Чето от както проект. Okay, well.